Милиони жени по света използват хормонална контрацепция всеки ден, но колко от тях наистина разбират какво се случва в тялото им, когато приемат тези хормони? Нека поговорим открито за това, без притеснение и без осъждане, защото информираното решение е най-доброто решение. Хормоналната контрацепция е едно от най-значимите медицински постижения на 20 век. Тя даде на жените контрол върху репродуктивното им здраве по начин, по който преди беше немислим. Но както всяка мощна технология, и тя не е универсално решение. В аптеката всеки ден срещам жени с въпроси, притеснения и понякога неразказани страхове, защото са чули нещо плашещо от приятелка или са прочели нещо тревожно онлайн. Нека днес разделим фактите и митовете. Принципът е елегантен в своята простота. Хормоналните контрацептиви съдържат синтетични версии на естроген и прогестерон, хормони, които тялото ви произвежда естествено. Когато ги приемате, те изпращат сигнал към хипофизата в мозъка, за да произвежда хормоните, които стимулират овулацията. Без овулация няма яйцеклетка, която да бъде оплодена. В допълнение, прогестероновия компонент скъстява цервикалната слуз, което прави почти невъзможно за сперматозоидите да преминат през нея. Това е двойна защита. Това, което много жени не знаят, е, че хормоналната контрацепция често се предписва и по медицински причини, които нямат нищо общо с предпазване от бременността. Тя може да регулира нередовен менструален цикъл, който ви тормози всеки месец. Може значително да намали болките при ендометриоза, заболяване, при което тъкан, подобна на маточната лигавица, расте извън матката и причинява силни страдания. Може да помогне при синдром на поликистозните яйчници и да подобри състоянието на кожата при хормонално акне. Разбирането на тези терапевтични ползи променя начина, по който гледаме на контрацептивите. Преди да започнете хормонална контрацепция, има няколко важни теми, които е задължително да обсъдите с гинеколога си, защото не всяка жена е подходяща за всеки тип контрацепция. Но това ще ви кажа във втората част. Аз съм фармацевт, не лекар. Информацията в това видео е с образователна цел и не замества консултация с лекар.